Значи твоята снаха е палила огън, така ли? Но тя си кажу. Така каза, така ли? Как се казва твоята снаха? Ево ти да нещо ти. Нема бе, нема. Как се казва? Георгия Стефанова Рълева. Георгия Стефанова Рълева. Тя е запалила огън и оттам се пали и тази купка сено, нали? Тя запалила огън там, така тя не се досверувала. И оно като фракнало оттам, и навън, и натам, я ги смях, тя матката да гаси. Ма що те гаси? С огън с вода ще ганите. Нема, така. Значи от твоята снаха, как се казваше? Георгия Стефанова Рълева. Да. Тя е запалила огън, тя си призна, нали? Тя си каза. Она не е искала. Добре. Не е искала. Така станало, значи... Добре, не се притеснявай, няма да има проблем. Не се коси. Но това... Не се криде. Тя каква ти е, Георгия, на тебе? Баба. Баба ти? Да. Добре. Не, той пита за нея, а она е стринка. Стринка ти е. Значи тя е палила огъна. Да, аз като се прибрах от кафето тук и видях, че гори нашия седник. Аз бях на кафе и ми казаха и така. Я там така е била один запаля, там така. Ама ветърката е отдолнал. Там и идва на тука, и идва на сеното, и тук на купката сено, а тази купка сено на кой е? Ми на наше. Ваше? Да. Наше. Добре. Наше и какво ти стане? А ти как се казваш? Христина. Христина. Добре, те се заплати днес. Нами, кой те заплати? Ма, знаеш колко ще ти има то? Добре, не се притеснявай, бабчо.